Здравейте! Аз съм Васил Самарски и съм кандидат за кмет на община Казанлък. По образование съм магистър по икономика. На вас, моите съграждани, искам лично да кажа каква е моята мечта за община Казанлък. Искам всички да се движим по асфалтирани улици, в града и в селата. Искам тези улици да имат навсякъде канализация и да бъдат осветени. И тъй като особено държа на чистотата, навсякъде трябва да е чисто. И да има много свежа зеленина. И тъй като зная, че повечето от вас искат точно това, превърнах общите ни мечти в приоритети на моята програма за управление. И ще го направя за вас. Тези, които ме познават, знаят, че довеждам всяка работа до край. За мен е важен всеки човек, всеки гражданин на община Казанлък. Но към няколко групи хора съм особено чувствителен. Младите хора. Зная, че е трудно да ги задържим тук, но не е невъзможно. Вече имам такава програма. Жените и хората с увреждания. Чрез европейски програми ще работя много повече за тяхното здраве и равнопоставеност. Пенсионерите. Имам специално отношение към тях. Именно те изградиха града и селата ни. Затова трябва да им създадем по-добър живот сега. На вас, по-възрастните от мен хора, искам да кажа. Аз имам енергията, вие имате опита. Тогава да работим заедно за коренната промяна и развитието на нашата община. Това е. Вижте, за себе си съм разбрал едно много важно нещо. Че колкото повече работя, толкова повече мога да работя. За вас, за Васил, защото върши работа. Васил Самарски, кандидат за кмет на община Казанлък от БСП. Номер 8 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.